живеше в свой свят. Ако имам въобще някаква работа на света, тя да изкаже онуй, което носи в душата си. Той сам имаше нужда от брилница, за да прави света по-хубав. Аз цял живот живях сам. Трагически ужас е Яворовото бурно, тревожно чувство за света и себе си. Боях се да не се издам в слабост. Сред пламък и печала изгоря животът на този избран. Аз не мисля за смъртта, аз мечтая за смъртта. Не може да има толкова голямо лично страдание. Никой не можеше да надникне скритото в сърцето ми. Единен път животът беше, измина го едва. Омразно беше, тежко време. Кажи ми, чакаш ли ме там? Сред плама цигански дим, в купнение за мир небесен, ние двама с теб ще изгорим, ние двама с тебе, моя песен. Те шепнат, може би, но може би и викат, но може би крещят, те няма да се чуят. Две сенки на нощта, без толкова светлина. Безцелно, в печал, която никога не заспа, се удах аз. Спрах земните въпроси, които никой век не разреши, дълбаех ням. И страдам, аз презрях радостите на живота. Страдам в тъмен грях, когато падам. Аз страдам. Но великият дявол, раздвоеният е видно. Душата на дете, душата ми е пленница смирена, очите ти са звездни небеса, ще бъде слънце любовта ми. Не си виновна ти, от други свят съм аз, ще бъдеш бяло звейка от маслина. Душата ми е дом, душата ми е зов, мечтата ти е очарована рубиня на моята душа, която те зове. Проклет часа, когато жадна плът внезапно те съзрях в мъглата на молитвите. Тя, плът и призрак лек, чудовище си ти. О, жива плът и дух на самотата. И ето, аз ви думам, има ад и мъка, и в мъката любов.
прицелува. Нямам нито първа обич. Мене не очаква и да ме оплаква. Леле моя пушка огневойка, море тънка солнце левойка. Нашата майка мъченица, тя е вече щастлива. Да пукат пушки! Слънчевите лъчи са най-дълги пред една обикновена племена. Като знамение за необикновената история, с която Пейо Ямолов ни разтърсва в своите хайдушки купнени. На 6 май 1903 година войводата Яворов, заедно с част от своите четници, е застигнат при Горешево в турска потеря. Това е само 2 дни след кървавата гибелна гоца край село Баница, Серско. Трагичната вест все още не е стигнала до него. Силите са неравностойни. 9 българи срещу 200 души аскер и още 50 машинозор. Турците, част от които бяха вече по равнината, ни следяха с изстрелите си стъпка в стъпка. И ние ту лягахме зад плетища и зидове, възпирайки настъплението им. Ту ставахме и бягахме, напредвайки към височините. Турци идват! Турци идват! Се бяха загнездили група войници и бъжилозуци, размесвайки плясъка на малозерките с глуботенето на кринките. Оттам се командваше обграждането ни по турски обичаи с трава. По едно време групата се раздвижи в прибежки на разни страни, кой знае с какво намерение. А турците виеха като вълци от ожесточение. По-смелите от тях бяха на 20-ти настъпки пред нас, зад летище и каманаци, откъдето ни изпращаха куршуми и закани. Нощ, която ще ги преследва до края на дните им. По пътя за Белово те ще научат за смъртта на Гоце.
родители и гости на тържеството, скъпи ученици и приятели, добре дошли на тържественото отбелязване на юбилейния патронен празник на профилирана гимназия Пейо Яворов. Гордост е за нас патрон на училището ни да бъде поетът-революционер. Една от фигурите на модернизма в България. Интелектуалец, войвода, борец за освобождението на Македония. Герой, съратник и приятел на Гоце Делчев. Пейо Крачолов Яворов. Тази година е паметна в историята на нашето училище, защото честваме 100 години от основаването на профилирана гимназия Пейо Яворов, първоприемник на Солунската гимназия Свети Свети Кирил и Методий през 1919 година. Малко по-късно, през 1923 година, с построяването на първата гимназия в Югозападна България, жителите на Петрич извършват истински духовен подвиг. Тя е изградена със средства, отпуснати от Обществото на народите, като обезщетение след Петричкия инцидент. 2019 година, 100 години след като от Солунската гимназия е преместена в Петрич, профилирана гимназия Пейо Яворов продължава да бъде авторитетно учебно заведение, в което поколения прекрасни преподаватели оставят своята духовна и културна гиря в обучението и възпитанието на младите хора. В съзнанието на петричката общественост гимназията е образователна институция, която формира поколения мислещи хора и в съдбовни моменти от историята на нашия град се обособява като център, който обединява интелектуалния елит на града и общината. А ние, настоящите възпитаници на профилирана гимназия Пейо Яворов, осъзнаваме отговорността към създаденото в миналото и носим будно съзнание за мисията да продължим да изграждаме авторитета на нашето училище. С голямо удоволствие ви посрещаме на официалното тържество по случай 100 годишния юбилей на гимназията. Радваме се, че наши гости са народният представител Георги Динев, заместник областният управител госпожа Антуанета Янчева, кметът на община Петрич Димитър Бръчков, старши експерт в регионалното управление на образованието Благоевград господин Станишев, представители на общинска администрация Петрич, членове на Обществения съвет при профилирана гимназия Пейо Яворов, представители на училищното настоятелство, директори на училища в града и извън училищни учреждения, преподаватели и възпитаници от историята на училището, партньори и радетели за образование, родители и съграждани. С удоволствие ще прочета поздравителен адрес от началника на РУ Благоевград господин Златанов. До ръководството, педагогическия колектив, учениците и служителите на профилирана гимназия Пейо Яворов, град Петрич. Уважаема госпожо Георгиева, уважаеми учители и служители, скъпи ученици, българското училище е един от най-светлите символи на националната ни идентичност. Векове наред знанието е ценност за българския народ и затова е така силна почитта пред всички, които дават своя принос за развитието и съхранението на най-светлите символи – образование, наука, духовност. Днес вашето училище чества 100 годишнина от основаването си.
Вече един век, вие учители и ученици, градите с професионализъм и вяра този храм на знанието. Всяка годишнина е история, мъдрост, традиция. Величаво дело е да създадеш училище, да вградиш в него мечтите си, да му вдъхнеш младежка жизненост и вяра и с много любов да го предадеш на следващите поколения. В продължение на столетие профилирана гимназия Пейо Яворов, град Петрич, с успех реализира основните принципи на обучението. Съумява да е в центъра на образователните реформи, винаги с интерес и бурно любопитство върви по пътя на педагогическите иновации. Уважаеми педагози, да бъдеш учител не е професия. Това е призвание да се опазват националният дух и ценностната система, които са ни съхранили като народ. Днес вие сте изправени пред предизвикателства да формирате личностни, сбудно гражданско и съзнателно самоосъзнаване и да подготвяте млади хора за успешната им реализация в живота. В този празничен ден ви пожелавам здраве, енергия и оптимизъм по пътя на превръщането на училището ви в мост между минало, настояще, бъдеще. В институция, която насърчава и подкрепя всяка отделна личност, нейния стремеж към творческо и личностно развитие. Честит празник! Ивайло Златанов, началник на регионално управление на образованието Благоевград. С радост ще поканя госпожа Таня Георгиева, директор на профилирана гимназия Пейо Яворов, за поздравително слово към всички ученици, преподаватели, родители и гости на тържеството. Заповядайте, госпожо Георгиева. Уважаеми гости, уважаеми учители и родители, скъпи ученици! Празнуването на 100 годишнината от основаването на едно училище е изключително важно събитие в историята на учебното заведение. Един век образование и възпитание на учениците е повод за сериозна равносметка, отговорност и гордост за постигнатото от поколения в всеотайни преподаватели, професионалисти в своята научна област. Профилирана гимназия Пейо Яворов е първоприемник на Солунската гимназия през 1919 година. От тогава започва пътят на гимназията през времето на различни исторически и житейски изпитания. Доказвайки през всички години високото ниво на обучение, атмосферата на духовност, култура и творчество, обичта към учениците и грижата за тяхното израстване, доброто партньорство с родителите, успешният диалог с институциите. Днес профилирана гимназия Пейо Яворов продължава с достоинство да бъде център на просветителство, будителство, интелектуално развитие и ценностно обогатяване. Всички поколения учители и ученици оставят значими страници в летописа на едновековното ни училище. Юбилейната година ни изправи пред сериозно изпитание – дългоочакваният ремонт на гимназията. Благодарим на двете училища, които ни приютиха и съдействаха за нормалния учебен процес през първи учебен срок. Професионална гимназия по механо-електротехника Юрка Дарин и средно училище Антон Попов. Щастливи сме, че общинското ръководство направи необходимото за връщането ни в обновената сграда. И с помощта на учителите, родителите и учениците успяхме да посрещнем празника на училището в нашата гимназия. Юбилейната година е наситена и с много училищни инициативи, образователни прояви, иновативни дейности и културни събития. Изключително много се гордеем и с многобройните постижения на нашите ученици в науката, изкуството и спорта. Възпитаниците на гимназията продължават да завоюват международни и национални отличия, конкурси, състезания и творчески форуми. Доказват отличната си подготовка по всички предмети на кандидат-студентските и държавните зрелостни изпити. И тази година на предварителните изпити вече имаме студенти в Медицинския университет с отлични оценки по биология и здравно образование и химия и опазване на околната среда.
Математиците ни получиха и отлични оценки на изпитите във всички университети. В юбилейната година за първи път в своята история гимназията има и лауреат на Националната олимпиада по български език и литература Станислава Стефанова. Единствената от областта с отлична оценка и званието лауреат. Навсякъде нашите ученици представят достойно гимназията. Благодарение на отличната си подготовка, мотивация, амбиция за успех, лична отговорност, възпитание и култура. И ние много се гордеем с всеки випуск, умни, талантливи и добри млади хора. Зад многобройните успехи на нашите възпитаници стои неуморният труд и висок професионализъм на преподавателите в профилирана гимназия Павел Яворов. Благодаря на колегите за всеотдайната работа, с която заедно всички съхраняваме авторитета на гимназията и продължаваме традицията на нашето училище да бъде модерно учебно заведение, което предлага качествено образование и толерантна среда за общуване. Благодарим на всички, които уважихте с присъствието си юбилейния празник на нашето училище. Да си пожелаем много нови възможности за развитие, успешна, образователни проекти, спокойствие и ползотворна работа за доброто бъдеще на учениците на община Петрич. Приветствени думи по повод патронния празник на гимназията ще поднесе кметът на нашата община, господин Димитър Бръчков. Уважаема госпожо директор, уважаеми господин Динев, уважаема госпожо Янчева, госпожо Попова, уважаеми учители, ученици, бивши и настоящи, честит ни юбилей, един век летопис. Летопис изпълнен с усилия, но и с много резултати. История градена от редица поколения учители, ученици и активни граждани. История, която даде възможност на профилирана гимназия Пейо Явров да допринесе за образователния процес. Не само на общинско ниво, разбира се. На областно и на национално. Креативност, новаторство, вдъхновение, всичко това вплетено в учебния процес именно от учителите, вашите преподаватели, даде възможност наистина гимназията да има страшно много специалисти, реализирали се професионалния живот. Високите резултати, получени на олимпиади, получени на състезания, скоро бяхме свидетели на такъв друг висок резултат, единствен в областта си. Именно една атестация за всички вас, уважаеми преподаватели, за вашата работа. Аз съм горд, че съм от редиците на Яворовци. Уважаеми учители, бъдете все така вдъхновени. Не забравяйте, че винаги трябва да ни коригират, когато грешим, ние вашите ученици. И най-важното, нашите успехи са вашата най-голяма награда и съм убеден в това. Уважаеми ученици, следвайте заветите на вашите преподаватели, посоката, в която ви направляват. Така ще се изградите и личностно, и професионално. Честит ни юбилей, пожелавам много дръзновение по пътя, който сте поели. Уважаема госпожо директор, от името на жителите на община Петрич подаряваме на училището плакет за 100 годишния юбилей. Поздравление към възпитаниците и учителите в профилирана гимназия Пейо Яворов,
ще отправи и народният представител господин Георги Динев, възпитаник на нашето училище. Заповядайте. Уважаема госпожо Георгиева, уважаеми господин кмете, уважаема госпожо заместник областен управител на област Благоевград, уважаеми бивши и настоящи преподаватели, уважаеми родители, скъпи ученици, изключително съм развълнуван, щастлив и горд. Щастлив, че имам възможността днес в този празничен за всички нас ден да бъда тук сред вас. А горд, защото самият аз съм възпитаник на най-прекрасното училище в страната ни. Петричката гимназия Пейо Яворов. Това е моето училище. Това е училището на моите родители, училището и на моите деца. През цялото си създаване, през цялата си 100 годишна история, нашата гимназия се е утвърдила като водеща не само в нашия регион, а и в цялата ни страна. От тук сме излезли не малко лекари, инженери, учители, компютърни специалисти в последно време, кметове, политици, които със всеки един ден от своя живот възхваляват училището, от което сме тръгнали. Скъпи преподаватели, бъдете винаги нравствения стожер, който ежедневно работи и се грижи с нашите деца. Учете ги, научете ги да бъдат още по-добри. Ние, техните родители, разчитаме на вас. Скъпи ученици, продължавайте да попивате знания. Продължавайте да учите. Всички ние сме вперили във вас своите надежди. Надежди за по-доброто бъдеще на Петрич, за по-доброто бъдеще и на страната ни. Още веднъж пожелавам на всички ви здраве, щастие и нека във всички нас отеква завета на този голям български революционер и поет. Аз не живея, аз горя. Честит празник, Яворовци! Тържествената програма започна с художествената композиция «Многолика душа», представена от възпитаниците на гимназията. Видяхме и вълнуващи моменти от възстановката на сражението на четата на Яворов в село Голешово, която БНТ 2 засне с участието на наши ученици в началото на тази учебна година. Благодарим за съдействието на Общински детски комплекс Петрич, Народно читалище Братя Миладинови и фолклорен ансамбъл Гайтан. Юбилейната седмица започна с училищния концерт на талантите. В сряда в залата на община Петрич тържествено се връчиха и наградите в националния литературен конкурс «Светът на Яворов».